Значи, днеска с Ембата ще готвим. Чакаме Ембичката да дойде, ще му се обадим на Discord видеочат и ще му казваме какво да купи от магазина, докато идва. С малката Емба ще трябва да правим коремната преса и еса, няма да се преме на меса, намествам текста, изкачам без даже и да съм го писал, изплискал легена, лак сипър, изсипан, маняк пак на вена, изкача, подписал си. Какво става, чат? Ето, тук сме вече на колаб. Еп. Yes, sir! Сега да направим пилешки хапки с корнфлейкс. Много мислиш, брат. Как се прави това? Брат, сега ще разберем, няма какво да стане. Трябва ми соев сос. Не знам дали нямам соев сос. Да, топ. Важи, чакай да проверя само, може и да имам, брат, така. Какво става, чат? Как сте? Банани, портокали, дали ще му трябва за тия хапки? Имам такова. Соев сос имам. Брашно. Нямам брашно. Вземи едно брашно. Брашно е, това ли да вземем, наркоман? Абе, брат, вземай тази горчица, бе. Наркоман. Деликатесна горчица съм ти вземал, да знаеш. Деликатес. Куркума? Вземи малко куркур. Вземи малко куркур. Слушай сега какво стана, бе. Ходя аз и видях бушчетата, братле, на тия живот на кантар. Тък му тръгнах да го гоня и аз да се записвам при тях и избягах. Представяш ли си малката Емба в живот на кантар? Отбой всички. Това са... Чат, може ли да познаете какво е това? Чакай, ще падне. Може ли да го изядеш, бе? Искаш ли да изядем по едно сурово яйце? Бата, мисля, че е много гадно, брат. Представяш ли си, брат? Само да ти го изплюя на главата. Айде се чукнем сеца. Ай! Искаш? Да. Аз ще те чукна, дай. Ти мене? Да. Ти си пръв. Ама лекичко. Да, бе, да, Лекичко, няма после аз да те чукна. Оп, дай сега аз тебе. Какво да правя? Защо по... Много сме Защо прости, брат. брат? Ма то не се прави с сурови яйца, бе, мой! О, шит! Добре, знаеш какво? Не. Нов план. Няма да готвим, ще използваме всичко, което сме накупили, брат, да направим война с храна. Какво ли трябва? Соев сос. Да, бе, бале. Ето е дъската. Майната е дъската, дай соев сос. Ето е дъската. Това ме соя нарязано, бе. Еми, тако се. Дай си. Така. Ето ти соевия сос. Така. Чай сега, дай видим какво правиш. Слагаш соев сос в чиниката. Добре. Това чиника, то това е. Това е много голямо, е. Просто съм. Колко соев сос трябва да сложиш? Не знам. Вижу, тук. 2 супени лъжици и соев сос. 2 супени лъжици. Вино тук вече ги има, да. Толкова се. 2 супени лъжици, горчица, дай и лъжица. Къде е бурканчето, е? Я виж пликчето. Горчица, деликатес. Май, не думай. Деликатесна горчица. Брат, виж какво става на панталона ми от тези яйца, бе. Направо не знам сякаш какво съм правил, брат. Това е соевия сос. С малко сол, тъй като соевия сос е доста солен слага. И сол ли слага? Една щипка. Една щипка. Добре. Щипка имаш? Имам. Ама каква щипка трябва? В смисъл за... Човешка. Не, трябва такава щипка, брат, от тези, дето са за пране. Имаш? Като простираш. Да, чакай. Една щипка. Само де трябва да я измия, брат. И една щипка сол трябва да има и тук. Къде? И в където? Добре, готово. Измерихме го точно с една щипка, както си трябва. Така, точно. Ето една щипка сол, чат. До тук добре. До тук сме много добре, аз не мога повярвам, че се справяме толкова добре. Ето какво се случва. То фърли месото вътре, бе. Фърли месото къде, бе? Маринова все пак за няколко В соевия сос ли, бе? и да поема от вкуса на горчицата. О. Но може да го направите на момента. Добре. Мисля, че ще ни трябва по-голям... Дали, бе? Еми да, бе, виж, той Не ми намери, бе. няма да се събере вътре в това. Тук, бе, в това. Ете. Perfection. Ох, мазно бачо.
Преди да почна да правя каквото и да включвам котлона на средна степен, за да си спестиме малко време. Така каза човек. Какво е това средна степен, бе? Еми не на макс, а на половината. Добре, пуснах котлона на средна степен. Сега ни трябва финална чиния, в която слагаме хапването. Тук? Да. Ето я. Така, слушаш сега каква е схемата? Слушам. Аз хващам едно месце, Да. фърлям го тука, отупвам го. Ти Да. го хващаш от тука, фърляш го тука и след това го фърляш тука и оттам аз го поемам. Сега го, ти го таковаш в брашното, аз в яйцето и в галетата. А? Какво? Сега чакаме с топли олиото. Дали е достатъчно? Да. Той като сложи това, достатъчно от цекости. Да, май е добре, май е Да. добре. Я разкажи малко за тези пилешки кръв. Какво да разкажа, брат? Заварих ги, изготвих ги, изяждам ги. Май да пушим цигари. Я виж от другата страна как е. Добре ли? Чакай, знаеш какво? Служи чинията до това. Cooking with Siko. Не емби ми. Ембито. Гледай какво пиле, бе. Гледай, бе. За това говоря, бе, чат. А то трябваше да са хапки, между другото. Ние го направихме на пържоли. Браво, браво. Опа. Човека се опари малко. Ама не му дреме, той е войн. Гигант. Емба, аз чух, че ще да участваш в Attack on Titan. Следващия игрален филм. Такива работи. Ще да си Титана. Добре, това е. О, чат, това олио сега си го запазваме, дами и господа, и ще го ползваме за крем карамела. Фащаме още. Бум! Фащаме още туалетна хартия. Да не е отвратително мазно върхна. Ето го, как става номера. Така се получава. Ето го. Ето го. Нашия протагонист. Само правим люлински шпек, братле, някакво. Епопеята на люлинското кулинарно масово изтърване на пилета. Си я махаме. Какво направи, бе? Вие колко мазнина махна. Той махна мазнината, бе. Ма ти махна вкусното, бе. Стига, брат, аз много мразя да е нещо много мазно. Добре. Ето една виличка, брат, голяма, като за малката емба. Колкото и да се взе, трябва да знаеш, че ти гадна котлона, без да се прави нещо друго време, става лошо. Що? Какво може да стане? Аз не мога да разбера. Я? О, май е криспи. Ма виж, той е фанало хартия, бе. Май. Каква хартия е фанало? Нищо не е фанало. То гори, бе. То горещо, бе. Бате, много сме добри. Много ли сме добри, бе? Я да пробвам. То виж, фаща хартия, бе. Нямаме готварска бат, Брат, аз ти изварих готварска хартия. Това не е готварска хартия, цеко. Това ще е много тегло взела. Йо. Много добро. Я дай горчицата да пробваме като с сос сес. Мале, вече всеки ден ще си готвя само пилешко, брат. Най-доброто. О, Топни си. я да топнем. То замина, бе. Явим се. О, майко, не ти трябва сос. Това пиле е толкова добро, че трябва да го ядеш чисто. Както каза ембичката, той не обича да хапва мазни работи. Соса не е мазен, бе. Глава. Как соса не е мазена? Виж го как пари, брат. Верно си пари. То си пръска, бе.
Много е добро.